заслужили почивка, но все още пълни с сили, енергия и ентусиазъм, през изминалите 40 години ние пенсионерите превръщаме клуба в свой втори дом. В него поддържаме социалните си контакти в обществото. През целия си организационен живот членовете на клуба осъществяваме своята дейност съгласно приетия правилник. Културната дейност в клуба осъществяваме съвместно с читалище Боян Пенев 1949 година, град Шумен. Пазим и предаваме на своите деца и внуци българските традиции и обичаи, съхраняваме българския фолклор. В началото на своята дейност членовете на клуба започват певческите си изяви с индивидуални изпълнения. Само месеци по-късно те създават група за автентичен фолклор. Станка Александрова, Димитричка Карамфилова, потомци на изявени тракийци, знаят много песни от майки и баби и групата ги запява. Пеят и други народни песни. Първи ръководители на групата са Веска Цанева и Станка Александрова. През 1993 година ръководството на групата поема Бонка Димитрова. Тя ръководи групата 13 години, като в началото й помага Стоянка Узунова. След оттегнането на Бонка Димитрова от ръководството, културният клуб на пенсионера Тракия, град Шумен, и читалище Боян Пенев 1949 град Шумен си подават ръце и запазват групата. От тогава и до днес тя се ръководи от Русанка Андонова. Репертуара на групата е дълъг. Певческата група участва в събори, надпявания, в станата, кирика, както във всички фестивали на общинско и областно ниво, където първите награди са и патент. Участват в надпяването в град Варна под надслов «Есенен листопад», национални събори на пенсионерите София, Копривщица и национален събор на надпяване Авлига пее, град Полски Трамбеж. През дългогодишния си творчески път фолклорната група е носител на много грамоти и награди. Една от първите активистки на певческата група е Цветана Делева. В свое послание към снаха и дъщеря тя казва: «Мили деца, искам да ви кажа, че вашата майка, когато ходеше на клуб, който за нея беше втори дом, беше неуморна, всеотдайна като солистка в групата, казваше хуморески, активистка във всичко. За мен нямаше невъзможни неща. Затова, мила Маре и ти, Радке, ходете на клуба, последвайте моя път. Веселете се заедно с хората, не се затваряйте вкъщи. Майка Цеци, обичам ви!» Заедно с читалище Боян Пенев 1949 година и Тракийското дружество честваме Ден на Тракия. Така беше и на 90 години квартал Тракия. На карнавала на плодородието, организиран от община Шумен, нашите участнички в групата за автентичен фолклор към читалище и клуба участват винаги с вкусно приготвени пити, сладки и други дарове на природата. С голям интерес и ентусиазъм посрещахме идеята на секретарката на читалището Виолета Папазова да освоим изкуството карвинг. По лицата на всички се четеше задоволство от красотата, която създадохме. Поклон днес отправяме към Петранка Димитрова, дългогодишен член на клуба, творец създала и посветила на клуба стихотворението «Юбиляр» по случай 30 годишнината от основаването на клуба. Стихотворението «Столетница», посветено на 100 годишния юбилей на Копринка Кунева,
също активен член на клуба. Заедно с Дафинка Михайлова те сътвориха химна на клуба ни. Петранка Димитрова е автор и на книгите «Многоликите пътеки на живота». Елица, презентацията им направихме в клуба. При нас са гостували много писатели и поети. Дечко Лечев, Стефан Ганчев, Йордан Касабова със своите хумористични стихове. По идеи и сценарии на Дафинка Михайлова пресъздадохме в стихове епохата от времето на Възраждането. От 5 години в клуба се създаде група за стари градски песни и самодеен състав. Групата се стреми да научи разнообразен репертуар с подходящи песни за всяко мероприятие. Всеки, който обича да пее, идва в групата. Самодейният състав пресъздава традициите и обичаите за всеки християнски празник. Гроша 8564,17 пари. От дюгеня ми, от кесията ми, за нищо и никакво. Тъй се събарят мъжете. Къмчихачи. Моди. Като моята мода, още няма ни купя. Всяка година членовете на клуба празнуваме заедно всички християнски празници. Не отминаваме почти нито един. Започваме от Бабин ден. Театралният състав пресъздава празника със сценките «Питка за новородено», «На гости на бабата». Традиция съвместно с Съюза на пчеларите и Народно читалище Боян Пенев в 1949 година да отбелязваме с тържество християнския празник Свети Харалампи, обявен за Ден на пчеларя. На този ден са ни гостували и деца от целодневна детска градина номер 32, братя Грим, и вокална група Медени гласове към читалище Напредък, град Шумен. Много са стихчетата и песничките, изпълнени от децата, и песните изпети от вокалната група и фолклорната група Тракия, посветени на меда, любовта, здравето и родината. На Трифон Зарезан отбелязваме Деня на Лозаря всяка година със специален ритуал, посветен на празника. Вино наливай, мали момо, макаринка пазбойцо, не задорна градинка. На здраве! Айде, на здраве! На здраве! Да сте живи и здраве! Комисията единодушно се произнесе и избра за най-хубаво вино, вино номер 1, което е на Радка. Радка, слава на всички, да правят хубава имена, да ги пият за здрави и да почерпват маскират и водят. За здрави на всички. След великденските празници всички носим боядисани яйца и правим изложба, а най-красивото получава награда. На Никулден съвместно с Народно читалище Боян Пенев в 1949 година посрещаме празника с пълнен шаран, прикаден от най-възрастната жена. Разказваме за традицията на празника, пеем и се веселим. За 20 декември християнският празник Игнажден съвместно с Народното читалище Боян Пенев 1949 година театралната група пресъздава обичая полазване. Керла, що са година долзана,
кажете рано време. Не сте рано състава. Да вземеш да забравиш, да оставиш пробката заключена. Отвори я и вържи кучето, че днеска нос знаеш, чакаме по лазни. Чакай, мама, чакай, ой, каква си ми хубава. Чакай, ама и на тебе да ти върши на мама едно момче, че да те пази от злите сили. А, добре си ми дошла, заповядай, заповядай. Колкото искрите в този огън, толкова пиленца, пуйченца, агънца, теленца, кончета да има. Да се ходи тук, дето рало ходи, дето ходи и не ходи. Сега приеми че здарове. Тъй се дарява Лазник. Ще дадеш от най-хубавото врете, но дето леко се върти. Мърпено! Каква ти работа, мърпено днеска? Какво вредено? Пено днеска и Игнажден, пено днеска и Полазник. Днес пено не се работи. Съвместно с Народното читалище сме пресъздали и празника Коледа. Разпали съм, разпали съм. Дай Божията година да е здрава, е благодатна, да и от всичкото да има. Отче наш, който си на небето, да свети Твоето име, да бъде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Дай нас да слушим хляб и не прости от греховете. Амин. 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 Дай Боже. Първото парче се слага на Света Богородица и на Господа. Дай, Татя, ще го заслужим. Дали сме чак от сощите, стълни нощи, дали носим благи вести, покрови се с пощи. Ние отбелязваме и нашите национални празници. Всяка година на 19 февруари се прекланяме пред подвига на великия българин Васил Левски. На 3 март отдаваме почет на падналите за освобождението на България от турско робство, на загиналите в априлското въстание и канонизираните за светци загинали батакчани. По случай Деня на славянската писменност и култура, поздравяваме всички членове на клуба, посветили трудовия си път на образованието и културата. В Деня на Ботев и падналите за свободата на България пеем Тих бял Дунав, жив е той и жив, изнасяме рецитали за героичния живот на Ботев. Не са малко и беседите на здравна тематика, които ни изслушваме. Доктор Тодоров, ревматолог, ни запознава с новостите при борбата с остеопорозата. Доктор Нора Станева с вредата от прекомерната употреба на сол. Фармацевта Даниела Иванова, как правилно да приемаме лекарствата. Миланка Янева с продуктите, осигуряващи здраве и дълголетие. Традиция е по случай 8 март, Международния ден на жената и дните на моя град, жените от клуба да се похвалят със своите творения. Ръчно изработени карета, покривки, гоблини, тирлици. На изложбите понякога греят и красиви мушката, каменно цвете, бегонии, китайски теменушки. С интерес разгледахме колекцията от минерали и руди, събрани от Денка Салабашева. За да си спомним за младостта си, направихме изложба «Какви невести сме били». Няма член от клуба, който не е съпричастен към съдбата на всеки, който се нуждае от помощ.
Най-големият дарител е Денка Салабашева. Всяка година тя плете дрешки на децата от дом за деца в неравностойно положение. Жените от клуба също изплетоха и закупиха чорапки за децата, като Севдалина Коларова подари най-много. Не останахме безучастни към нещастията, които сполетяха нашата страна през изминалите години. Събрахме и изпратихме дрехи и парични средства, дарихме хартия за лечение на нашия съгражданин Георг Георгиев. Много са даренията, направени за клуба. Дафинка Михайлова дари на читалището и на клуба национални носии и предмети от бита. Олга Герасимова дари пердета, абажур. Съпка Добрева – двукрилен гардероб. По инициатива на учителката Стефка Пашмакова, преподавала на сираците Маргарита и Милко, и Венета Куртева организирахме празник за техните близнаци – Стефан и Таня. Дарихме ги спитка, лакомства, играчки и най-вече с доброта и любов. Не са малко и срещите ни, и общуванията с други пенсионерски клубове от града и областта. Срещали сме се с пенсионерите от село Мадара, село Ивански, пенсионерите от квартал Макак. В последните години, всеки ден на християнското семейство, ние празнуваме с пенсионерите от клуб номер 2, град Шумен. Самодейният ни театрален състав на този празник пресъздава традициите на българска сватба, а гостите пеят и рецитират стихове за празника. С клуб номер 10, град Шумен, ние празнуваме Нова година и Коледа. Много гостоприемно ни посреща клуб Устрем, град Каспичан. Ние заедно с читалището по-миналата година ги поканихме да празнуваме заедно Димитров ден. Почетохме светеца, пяхме и се веселихме, като не забравихме, че техният председател Димитричка Енчева беше именник. На християнския празник Света Екатерина, покровител на майките, Свети Стилиан, покровител на децата и Деня на майките в Русия, ни гостува руския клуб Славяне 2000, град Шумен. На чаша руски чай с мед слушахме изпълненията на вокалната група за руски песни с художествен ръководител Анета Митева. Много са проведените екскурзии от създаването на клуба до сега. До връх Шипка, Дряновски манастир, Златарски манастир, манастира до село Карам Върбовка, до старините в град Велики Преслав и язовир Тича. Посетихме и първата българска столица, град Плиска, разгледахме и новосъздадения дом на кирилицата. Традиция при нас е и със специален ритуал да посрещаме рожденните дни на членовете на клуба всяко три месечи от годината. Закичваме ги със здравец, поздравяваме ги с песен и мили думи за тях, тропваме хоро и си пожелаваме до година пак. Не забравяме всяка година и юбилярите. Добър ден на всички! Добър ден на родените през първото три месече на 2016 година! Добър ден на юбилярите! Ние пожелаваме на всички рожденици да забравят тъгата, да ни приемат като приятели и да празнуват с нас до забрава. Ние ще пожелаем на юбилярите малко, но от сърце. И все се питаме стократно, как отлетяха безвъзвратно. Години млади, години стари, върнете се при нас обратно. Години млади, години звани, върнете се при нас обратно. През 2008 година тържествено чествахме 80 годишния юбилей на Марга Григорова и Станка Динкова. През 2013 година обичаните и уважавани от всички Дафинка Михайлова и Мария Герчева навършиха 90 години. По този повод организирахме тържество. Много я лета, много я лета.
Господ ми даде този живот да живея и да нямам до сега точка празно място в живота си. При нас на всеки празник има жива музика. Радостно е да гледаш как всички, въпреки натрупаните години и сполетелите ни болешки, сме на корото. Радостно е да гледаш как най-възрастните сред нас, Мария Герчева, Мария Чанева и Ганка Станкова, са сред най-веселите на хорото и на танците. Нека пожелаем на всички нас и на всички хора по света здраве, радост, щастие и мир!